Кой е последният сигнал, подаден от пациент, по който потвърдихте нередност в извънболничната помощ? В извънболничната помощ последният сигнал, който получихме, беше срещу специалист от извънболнична медицинска помощ. Когато се извърши проверка от експертите, беше констатирано, че има отчетена неизвършена дейност, за което се наложи частично прекратяване на договора. Как се осъществява контролът в извънболничната помощ? Разговаряме с Силвия Бутрова от дирекция контрол на дейностите по Закона за здравното осигуряване. Главен експерт с повече от 25 години опит в здравната каса. Магистър по финанси и административен и здравен мениджмънт. Сходни ли са нередностите, които констатирате по време на планова проверка, с тези, открити по време на сигнал? Нарушенията, които се констатират, независимо дали са планови или извънпланови в случай сигнал или жалба, са заложени в Закона за здравното осигуряване и Националния рамков договор. При най-често срещаните всъщност са отчетена неизвършена дейност по сигнал на здравноосигурени лица. Искам да кажа основните акценти, които са заложени при констатирането на нарушенията в извънболнична медицинска помощ. Това са нарушения на общо практикуващи лекари, които са сключили договор с Национална здравноосигурителна каса, респективно с районна каса, по отношение на изпълнение на извънболнична медицинска помощ, всичко, което е заложено в Националния рамков договор и индивидуалния договор. По същия начин важи за медико-диагностичните лаборатории, както извънболнична дентална помощ. При извънболнична дентална помощ обикновено имаме специализирана и извънболнична дентална, която е индивидуална практика. И основният акцент там се проверяват дейности, които не са извършени. Констатациите обикновено са въз основа на следното, а именно, че има промяна на зъбния статус при определени пациенти, след което се извършва дейност. Това са неверни данни. В рамките на 12 календарни месеца се извършва поредна обтурация на зъб, както и за дейности, които са извършени за двигателният апарат, изготвяне на горна и долна протеза, както и по сигнали, жалби и други такива поводи за извършване на проверки и от други институции, разбира се. Може ли сега да ни разкажете малко за плановите проверки? Например, с каква честота ги провеждате? Плановите проверки обикновено се планират всеки месец от директорите на районните здравноосигурителни каси или от управителя на Национална здравноосигурителна каса за служителите в дирекция контрол на Национална здравноосигурителна каса. Обикновено имаме планови, обаче те могат да бъдат и по сигнал извън планови. Плановите проверки, по принцип, те са заложени на база на справките, които се изготвят и които всъщност показват къде има нарушения в подсистемата на Национална здравноосигурителна каса. Оттам контрольорите, всъщност длъжностните лица на Национална здравноосигурителна каса, както и контрольорите от районните здравноосигурителни каси, които на територията на страната са 28, виждат какви са пропуските и нарушенията. Какви санкции са наложени в извънболничната помощ за календарната 2024 година? За календарната 2024 година управител на Национална здравноосигурителна каса е наложил заповед за санкция, която сумата е в размер на 275 900 лева. По отношение на писмените покани, което е следващата стъпка при самите проверки, управител на Национална здравноосигурителна каса е наложил сума в размер на 170 285 лева и 74 стотинки. Да се върнем на Е-здраве. Използва се само половин година, но можем ли да кажем колко точно сигнала получихте през тази половин година вследствие на употребата на приложението? Интересът е много голям, тъй като ние ежедневно получаваме много сигнали. Част от тия сигнали се отговаря на време, тъй като може да се наложи да бъдат препратени или отговора може да удовлетвори здравно осигуреното лице. Защото зависи какъв въпрос е поставен. Голяма част, между другото, от жалбите и сигналите подлежат на проверка. И съответно длъжностните лица на контрола на Национална здравноосигурителна каса се изпращат да се осъществи проверката, да се констатират съответните нарушения. Често на тези сигнали се налага временно прекратяване частично на договора след извършени констатации.
Е-здраве се използва само от половин година, но можем ли да кажем колко точно сигнала получихте през тази половин година вследствие на употреба на приложението? Интересът е много голям към електронните медицински досиета, така че здравноосигурените лица се възползват от това максимално. И обикновено всеки ден получаваме сигнали и жалби. Всеки ден обаче се изготвят отговори. Само тези здравноосигурени лица и постъпили жалби и сигнали, които подлежат на отговор, в зависимост от това какъв е въпроса. Други се препращат към районните здравноосигурителни каси, други към други институции, които и са в компетентност съответно за извършване на проверка и за отговор. Така че тези обаче сигнали и жалби, които подлежат на проверка, се изпращат служители, длъжностни лица на Национална здравноосигурителна каса от контрола, които извършват проверка, правят се констатации и по-голямата част обикновено приключват с отчетене на извършена дейност. Такива са констатациите и в извънболничната медицинска и дентална помощ, което е частично прекратяване на договора. Може ли да ни дадете няколко примера от сигналите, които сте получили заради Е-здраве? Да, мога, разбира се. Значи в извънболнична медицинска помощ много често диспансерните прегледи, които се извършват, се оказва, че не са извършени от здравноосигуреното лице, така че се извършва проверка, както ви казах, за да може да се докаже къде е истината. Другото, което е профилактични прегледи, също казват здравноосигурените лица, че не са им извършени, както вторичните прегледи при специализирана извънболнична медицинска помощ. При дентална помощ най-често до прекратяване на договор се стига, когато здравноосигуреното лице твърди, че не е извършена дейността, а е написана в здравноосигурителната книжка или отчетено в е-досието, електронното досие на пациента. Както и за протезирането, защото здравноосигурените лица си мислят, че касата покрива частична протеза. В случая не е така. Ние покриваме тотална горна и долна протеза, които обикновено ги заплащаме, както и 60 лева допълнително за зъботехническа лаборатория. Друг пример, който в последно време забелязахме, е, че здравноосигурените лица изпращат финансов бон и пишат, че, например, им извършена дейност за доплащане в дентална помощ, но на практика се оказва, че пакета, който плаща Национална каса за дентални дейности, не се покрива изцяло, нали? А трябва да има доплащане. Освен това, дейности най-често при лица над 18 годишна възраст се налага доплащане, като съответно стоматолога издава касов бон, с което е доказал какви дейности са извършени. И може би за финал отново да призовем хората да използват Е-здраве и да се възползват от Е-здраве. Те се възползват, но наистина трябва да ги призовем да може да се доверят изцяло на Национална здравноосигурителна каса, за да може този контрол, който осъществява, да бъде взаимен. Тоест, от една страна да бъдат здравноосигурените лица, които на практика да видят какво е отчетено и заплатено от Национална здравноосигурителна каса, затова те всъщност плащат здравни осигуровки, а от друга страна, когато се отиде на проверка от длъжностни лица на Национална здравноосигурителна каса, които извършват проверката, да има съдействие от здравноосигурените лица. Тоест да бъдат попълнени анкети или да се даде някакво становище по случая, за което те всъщност се жалват и има подаден сигнал, за да може проверката да бъде изцяло направена и да има ефективен контрол. Благодаря ви много. Моля.